Казвам се Даниел Цветанов и съм управител на фирма Технически иновации. Фирмата е малка, в момента сме 5 човека, инженери. Занимаваме се с проектиране и разработка на електронни устройства. Това включва проектиране на печатни платки, запояване на електронни компоненти, оживяване, тестване на устройствата и на платите, които правим. Включва също така разработване на фърмуер. Знаете ли какво е фърмуер? Да. Така. Освен това правим и софтуер за компютри. Но по-рядко. Предимно се занимаваме с електронни устройства и специализиран софтуер. Занимаваме се също така с тестване и настройка на устройствата, които правим. Тук ще видите специално на тази маса, която ни е обикновено заседателната маса. В момента е превърната в една тестова установка. В единия край слагаме устройство, в който има вградена антена за безжично предаване на данни. От друга страна имаме еталонна антена и по средата има вектор схемен анализатор, с което се снимат предавателните характеристики на тези антени. Завъртаме устройството под различни ъгли и правим диаграма на насоченост на тези антени. Освен това, с този вектор схемен анализатор правим снимане на така наречения Смит чарт, диаграма на Смит, която определя в съседното помещение. Имаме нещо като лаборатория, в което се правят шаблони, стенсили на печатните платки, насищат се компоненти, запояват се платки, 3D принтер, фреза и така нататък. Тук предимно са инструменти, с които инспектираме направените печатни платки. Ако трябва, това е в общи линии. Ето там има, ето това е една машина, така наречена стенсил принтер. Тук се закача един шаблон, наречен стенсил. Тук се поставя печатната платка и отгоре се това са резистори в 0402 корпус, това са резистори в 0603 корпус, това са кондензатори в 0402 корпус, 0603. Сега тези номерации 0402 и 0603 това и определят размерите на самия компонент. Дължина и широчина. Дължина и широчина в хилядни отинча. И те са миниатюрни компоненти. Така, тук имаме по-специализирани компоненти, бобини, рейки. Различава не виждам много, но някакви ферити, конектор, устройство, което правим. Не се занимаваме с производство. Основните ни клиенти са чужди компании, за които правим специализирани устройства. Проектите, върху които работим, са предимно насочени в областта на автоматизацията и охраната на жилища, така наречените умни жилища. Това включва сензори за осветеност, за движение, за отворени врати, прозорци, управление на отоплението, управление на осветлението, управление на гаражни врати и така нататък. Управление на консумацията на устройства и проекти, върху които работим. Освен това,
имаме няколко проекта насочени към здравеопазването, така наречената телемедицина. Има разработена една гривна, която следи жизнени показатели на пациенти, снема пулс, кислородна сатурация, разпознава падане, ако някой възрастен човек се срути на земята, устройството посредством безжичен интерфейс изпраща аларма към отдалечен сървър, при което лекари, близки, роднини и спешна помощ получават сигнал за настъпило събитие. В момента кандидатстваме за един проект, свързан с електрокардиография на пациенти с имплантиран пейсмейкър. Да. Това са проектите основно, върху които работим. Тези, които с медицинска насоченост, се породи факта, че аз имам дисертация в тази област в медицинската електроника и там е малко ноу-хау. И затова от време на време се опитвам да направим някой проект в тази област. И това е в общи линии с печатни платки. Значи на този панел има 16 платки. Мултиплицирани са по този начин на панела, за да може да се сложи цял един панел от платка на машината. И включително тук на този принтер да се сложи цял един панел и да се обработват едновременно 16 платки, което става изключително по-бързо. Ето, примерно този панел се слага, тук се закрепи отдолу закрепи се отдолу, тук се слага един шаблон. Примерно ние правим разни шаблони от полиамид. Сега това не е полиамид, но това е някакъв такъв примерен шаблон. Не знам дали виждате, че има отвори. Има много дупчици, които съответстват на падовете на печатната платка. Този шаблон се поставя ето така отгоре. Да, поставя се ето така. Всъщност тук с тези скоби се прави така, че да е опънат. В случая този няма отворите за опъване, но да, слага се така и на пружината се опъва силно този шаблон. Сега това нещо е сложено наобратно, но се опъва силно и самата платка, самия панел идва по този начин. Отворите са точно върху площадките на печатната платка и с паста, с появаща паста се нанася, при което върху панела виждате ли всички? Да. Значи това е Pick and Place машина. Тук на тази SD карта предварително се записва информация кой елемент къде да се служи. На тези ролки има различни видове резистори, кондензатори, елементи и всъщност на тази SD карта ще ви покажа. На SD картата се записва програма, която да каже на машината как да се движи. Не е включена, нещо не се движи, но по принцип работи.
панел се слага ето така и всъщност тук има две глави. Всяка глава идва, предвижда се от тези ленти взима компонент с вакуум и го пренаси върху печатната платка и го оставя на съответното място, където е програмиран да го остави. И това става много бързо. Прави 3600 компонента за това места. Не са запоени все още. След като се поставят всички елементи с тази машина, си идва, ето това е инфрачервената пещ. Ето в това чекмедже слага пластика с всички компоненти. Затваря се, настройва се съответния профил и тази пещ поддържа определена температура. Тя започва с ниска температура, плавно я покачва, след това задържа едно максимално ниво и след това плавно започва да го намалява. Това е с цел да няма температурен стрес върху компонентите, защото ако се повиши рязко температурата, от рязко температурно разширение се пукат чипове и не стават добри спойки. След като излезе от пещта, вече всички компоненти са запоени и отиваме оттатък на микроскопа да инспектираме визуално дали всичко е наред. Сега, освен това, тук имаме един CO2 лазер, въглероден лазер, с който можем да правим тези шаблони с малки апаратури. Отзад имаме CNC машина, с която също можем да правим стенсили, правим кутии за различните прототипи. По-натам имаме 3D принтер, с който... Ние също имаме там не работим, така че за тях е интересно. Този принтер аз